Айди екшън с баба. Айди. Айди. Давай, давай. Той като види камерата и се вглежда в нея. Да. Я хвърли. Айди, давай. Уля! Айди. Айди, бе, мамо, фъркай, бе. Малко какарите са. О, на баба възглавничките кой папа? О, айди пак. Ме научи се да ги държи краката. Гуши, гуши. Гуши, гуши. Защо бе мамо не искаш вече? Умори ли ти? Опа! Нищо. Айде. Хилчо, айде друг път това. Гуши, гуши на баба. Айде. Кажи чао, чао. Айде, чао, чао. Чао, чао. Чао, чао.